Разговаряме с майки на наши участнички в Международния танцов фестивал Пловдив Древен и вечен. В какви танцови стилове участват вашите деца? Почти във всички. Абсолютно във всички, без 3-4 изключения, като Urban, примерно, не участват. Иначе Балет и гимнастически. Да. Само там не участваме. Как протече подготовката на децата за състезанието? подготовката е много дълга, с много упорит труд, който обаче е споделен с верни приятели, ежедневно в залата, без събота, без неделя, обаче това е нещо, което ги прави щастливи. Подготовката за днешното явяване на конкурса на младите дами беше усилена в много репетиции, по 3 пъти в седмицата, с много работа и усърдия от техните 2 преподавателки Ния и Теодора, както и с помощта на Деница Танева, директора на детския комплекс, в който децата танцуват. Успяхте да видите и други танци на други клубове. Какво мислите за конкуренцията? Уникално жестока, но то пък това е интересното на едно състезание, да има конкуренция. Усещаме конкуренция, възрастта е такава, че предразполага много участници. За сега видяхме само солови изпълнения. Изглеждат всички клубове на ниво. Очакваме конкуренция, но пък ще се представим и ние много добре. Много са работили децата, много са се трудили и техните преподаватели също. И като толкова време покрай вашите деца, може да ни покажете нещо, което и те тренират? Ами, вижте, нашите деца са доста по-големи професионалисти от нас, но на мен, примерно, и вярвам и на тях, един от най-любимите танци ни е The Greatest Showman, който е нещо изключително като хореография и история. Ако моята дуетна партньорка се съгласи, може да покажем една много елементарна поддръжка. Деца, простете ни за това, което ще видите. Много ви обичаме. Много ви се радваме. Можем. Ама толкова можем. Казахте, че сте танцували преди време. Имате ли любим танц и любима част от хореографията? Танцувала съм преди време. Имам няколко любими танца в този жанр, който е силен на клуба. В характерни танци. Ориенталски танц много обичах да танцувам. Децата обаче сега имат изключително революционен и красив характерен танц, испански, нашата група, с който ще се представят после и смятам, че ще оберат всички точки възможни. Бихте ли ни показала нещо? Бих ви показала, аз съм от скокливите балерини, ще ви покажа скок шанжман. Заповядай. Благодаря.